почнахме една тема, която задълбахме и се оказа, че не може да говориме. Жоро ме помоли, разплака се и ме помоли да не говориме. Даже още не мога да спра плача. Шегувам се, добър вечер. Това е Дзами ТV, това са моите приятели от миналия път. От миналия път сме приятели. От миналия път станахме приятели. Да. Много си паснахме като хора. Това е Тони, това е Крис, това е Жоро. Жоро ли се казваш? Да, Жоро съм аз. Не, аз съм Крис, извиняй. Събрали сме се петък вечер с цел да си поговорим пред камера, да се опитаме да ви накараме да забавлявате. Едва ли това ще стане, защото сме малко плитки. Но се надявам да се забавлявате наистина. Едва ли ще направим подкаст повече от един час, въпреки че много хора казаха, че такива неща се правят повече от час, но просто нашия капацитет стига горе-долу до един час, защото сега е към 9:30 вечерта, ние сме тук от 5 след обяд и зубрим какво да говорим. Просто не можем да запомним повече. И предлагам на някой от вас само да кажа, че сме си взели специално тук едни сосчета. Това не е платена реклама, това е на Крис, негов човек. На Тони. На Тони. Това е Тони, това е Тони, не е Крис. Отскоро сме приятели и затова се бъркат още имената. Да. И след малко възнамеряваме, това е 6-ти номер, това е 9-ти и може би подкастът ще приключи след известно време, като ударим по една лъжичка такова. Аз все още се чува дали трябва да го правим. Не, правим го. Трябва да го правим. Правим го. Утре няма да ме боли. Не, няма да боли нищо. Няма. Преди малко изядах половина сос, нищо няма. Изядах половина сос. Добре, всички заедно изядахме половина сос, т.е. една десета от соса. То беше преди 20 минути, аз къде знам дали няма да боли с малко. Няма. Ще разберем. Пиеш уиски, то ще пречисти. Уискито ще пречисти. Ще пречисти, да, сосчето. За какво искате да си говорим днес, приятели? Принципно за това се събрахме по-рано тук, за да обсъдим точно тази тема, за какво ще си говорим днеска и нали, заедно решихме да си говорим за каквото ни дойде. Затова предлагам Крис. Не. Затова предлагам Крис. Дай тема, айде. Ти си най-малък, ти си най-буден от нас. Да, абсолютно. Аз съм най-заспал. Наскоро мина искаш да чуеш нашето мнение на определени теми. Давай, Крис. Не. Дай, кажи. Давай, какво те вълнува? Какво се случи в последните 3 седмици, 4, които не сме се виждали, 5, когато снимахме последния подкаст? Нали, твоите приятели сега сме се събрали отново, искаш да обсъдим. Не сме се виждали от миналия подкаст. Да. Но отново сме тук, да. Отново сме тук. Който беше преди да замина. Преди да заминеш, да. Как ще беше преди да заминеш, като се върна беше? Така ли беше? Беше слаб тук. Преди да заминеш, да. Беше слаб тук. Май месец беше. Аз само да кажа. Ма не се вижда от това. Нищо е. Намигнах. Добре. Давай. Не. Айде, давай ти като най... Айде, ти си като най... доктор. Какво като съм доктор аз? Не съм най-възрастен. Аз единството, което ми се върти, са зъби около главата. Както ти казах. И на мене по принцип не ми се говори за зъби, така. На мен не ми се говори да ти кажа, за всеки зъби, ден с това се сигурност. занимавам, включително, че утре и други ден с това ще се занимавам. Добре. Въпреки, че е събота и неделя. Кажи нещо, стреляй в тъмното. Да, нещо дай. Без главата на Форда. То това нещо друго, нещо друго. Преди малко си го мислих. Не, това нещо друго дай. 3 седмици и точно това се случва само. Не знам. Мога да питаш хората, имат ли проблеми с старите си автомобили или страдат с проблеми с новите? Има ли работа? Има ли работа, да. Добре, аз искам да ви питам, много ме натискат всякакви фирми и така нататък, може би ще работя с едни пичове, които ще им помогнат да си вкарам кола. Възнамерявам да пробвам да си вкарам някаква кола от Канада или от Америка, някаква топалка, да видим какво точно се случва. Но какво смятате, че се случва в момента с пазара на коли в България? Защото аз по мои наблюдения, всяка втора кола, като гледам по улиците, е канадка или американка. Това по някакъв начин... Канадка или американка, защото повечето хора се отвориха на това, че оттам колите са доста по-здрави, доста по-читави и по-евтини. Аз смятам, че са по-здрави и по-читави. Смятам, че са по-здрави и по-читави. Добре, ти твоята щица, където беше взел, реално ти нямаш европейска такава щица и после американка, че да кажеш, нали, разликата. То няма... Да, няма европейска или канадка от тем щица. Тя се прави в Германия. Мисля, няма такава мщица направена. Всички са така по принцип, обаче едните са за един пазар, другите за друг. Така е, да, но единствената разлика при приемките е, че им светят червено мигачите. Няма друга разлика. Добре, защо смяташ, че преди са по-здрави това съм колите? имал друга кола от Канада, която... Защо са по-здрави? Говорите, че са по-здрави колите, които се правят за Америка и се правят в Америка, защото повечето BMW-та, които не са емки, се правят в Мексико. Да, всичко, каквото в България трошка. Да. Моят най-добър приятел се занимава с коли и той вкарва само от Швейцария, от Германия.
И аз от него знам, аз смятам, че мога да му верам на тази тематика, че всичко оттам е трошка. И от това, което съм видял, аз е трошка. И имам някакви истории, които мога да разкажа, където хора са си купували коли оттам и идва и няма нищо общо щетата, която пристига с това, което е обявено. От Швейцария в Германия? Не, от Америка. Не, това е много субективно, нали? Ти виждаш една знаеш защо е така? Това е защото повечето хора си ги купуват колите на търг. Сега не знам твоите приятели, дето искаш да го направиш това нещо с тях. Нали, на каква схема работи, как се случват нещата, но по принцип колите на търг, които се купуват, са супер много подводни камъни. Това е една кола, която я гледаш на едни снимки и реално погледнато аз имам няколко познати, които си купували кола от сайтове на търг и колата е наредена, всичко е хванато, свински опашки, тиксота отвътре. Гледаш колата леко чукната от тук, оттам, в следващия момент идва с сцепена скоростна кутия, примерно. Затова е много важно, нали, ако взимаш кола от търг, да си много предпазлив. Защото при нас моите коли не съм ги купувал на търг от Америка и от Канада. То всъщност само от Канада. Коя кола ти е от... Не тази, която караш в момента? Не, тази ми е от България. Старата ми кола от Канада, по-старата ми кола от Канада, на жена ми колата от Канада. Добре, какъв е бил твой инсентив да си купиш кола там? Че с по-евтини цена. И това по принцип при 99% от хората е случай, нали? Да, но реално при мен колата наистина идва на по-ниска цена, защото ти примерно в случая, ако си вземеш кола на търг, имаш такси на търга, допълнителни разходи, вътрешен транспорт. Отделно, че има много проблеми с колите от Канада, които повечето хора не ги знаят. Сега, примерно фирмите, които се занимават с това нещо, горе-долу са запознати, нали, за какво става въпрос, въпреки че те дават много подвеждаща информация. Има супер много обяви, примерно в сайтове за автомобили, където се качва една кола от Канада, която примерно още не е излезнала на търг и те обявяват с цена. В смисъл, откъде знаят тази кола, реално на какви пари ще се продаде. Няма да влизам в подробности с тази схема как се случват нещата, защото ти примерно виждаш обявата, ще навлезна в подробности, виждаш обявата, колата струва примерно 35 000. Искаш да вземеш тази кола, звъниш им на тези пичове, кажеш им тази кола искам да вземете, ти казват добре, дай 5 000 капаро, ще я докараме, ти им даш 5 000 капаро и те ти звънат, минава търга, сори човек, ма тази кола изпуснахме, не можахме да продадем. Нали, можахме да фанаме на тези пари, говорихме, нищо тези 5000 ще останат в нас, ще си намерим друга кола. И тези пари стоят в тях 2 месеца, 3 месеца, 4 месеца, 5 месеца, 6 месеца и те ти търсят кола. Мисля, търсят ти кола и накрая ти намират най-големия кенеф, карат ти го тук, ти се занимаваш да го оправиш, влизаш в бати разходите с ремонти и реално погледнато не са точно така нещата, както си ги представят повечето с колите от Канада и от Америка. Аз това нещо го правя от 2020 година, в смисъл 4 години. Аз не съм компетентен, не знам, просто това е нещо, което съм чувал. Аз ти казвам, просто това в момента е много актуално. Добре, тия пичовете от Бухем Карс, които качват само неударени коли? Не ги познавам пичовете от Бухем Карс и не мога да си изкажа. Аз не ги познавам, но влязох тук в една Viber група, ме вкараха, някой ме вкара. И всъщност... Няма ли да въдрас на този факт? Извинявай, те коли, като си ги вкарал, те не идват ли там с место температура, Фаренхайт? Не е така от Канада. Това е само от Америка. В Канада колата всичко е в километри. Има ли пак те устрани мегачите, които са... Има си червените мигачи, отзад обаче това се оправя. Има отпред светоотразителите. На по-старите модели тези светоотразители бяха на бронята и реално можеш да ги махнеш, да смениш бронята, стоиш европейска. Сега на по-новите коли от Канада са вътре във фара, но пак има вариант. Ти ако вземеш кола, ако вземеш кола с удар отпред, в повечето случаи единия фар е щупен, така не че трябва да го оправиш, другия фар се отваря, маха се това нещо, оправя се. Идеята е ти го направи някой кадърен, защото съм виждал много неща, които са направо потресаващи с коли оттам. И са направени само цел продажба. Смисълто там си е малко залог, нали? Дали ще искам да ви кажа, че много коли оттам, според мое наблюдение, влизат без да са ударени и без търгове. И са на брутално ниски цени. Как става това нещо? Това искам да разбера как става. Интересно, виж, една кола като не е ударена от Канада и от Америка, т.е. тази кола като влиза в Европейския съюз, тя се обмитява по шваки, не се обмитява по фактура. Мисля, няма как да се обмити по фактура или да направите схема тази кола да я вземеш на $5000 фактура. Това няма как да стане. Как да стане? Добре, колко процента може да спестиш на кола? Чакай само, през кое пристанище си вкара хикс единицата? През Роттердам. Ама това е за ударени коли. Има разлика. Колата добре, бате, чупа си стопа и колата ми е ударена. Ама не става така по този начин. Чупиш си стопа и колата е ударена. Нали? Добре, бе, ето ще те вкарам после да видиш. Аз не ги хваля тия момчета, защото има още други фирми, които качат здрави коли. И има нещо, което е закона на пазарната икономика. А тя гласи, че колкото по-големи мащаби и цифри е, толкова по цената може да варира. В Америка 150 милиона. Тя може да варира цената. Знаеш колко 63 има там? Да, ама не мога да варира цената от $100,000 на 5. В смисъл, такова вариране на цената няма. Не на 5, но реално просто ние тук сме ние на Балканите сме шефовете на схемите.
Добре, на схемите, така да го кажа. Че възможно... така, както не, аз исках възможно най-леки ще го кажа. То няма леко, тук всеки си взима една кола за 20 000 лева, кара 4 години, сменя масло и накладки и я пуска за 25. И се продава. И се продава. Да, и се продава. Да. И в някакъв момент умира в ръцете на някой. Да, затова искам да кажа, че всъщност според мен е възможно да си купиш и хубава кола от чужбина. Ама защо си купиш кола от Америка? Ако искаш, главният инсенсив е парите. Точно така. Аз съм на мнение, че си заслужава да си купиш кола от Канада. Аз лично колите, които си ги купувам, не ги купувам на търг. Имам човек на място, взимаме ги от застрахователите директно колите. Колата мога да я видя, чувам се с него на видеоразговор, разглеждаме колата, гледаме всичко, пращаме подробни снимки. И ако ми хареса колата, я взимам. И колко Жоро, ако гледаш това клипче, Евала, бате? Да, Евала Жорка, наистина. И колко пари мога да спестиш така на кола? Много. Процентно. 20 нагоре. Много повече от 20. Не, наказвам 20 нагоре. Да, 20-30 нагоре. Дори 30 нагоре. С жена ми колата съм спестил 50%, така да ти кажа. По стойността. Да. А нещо като... Тя била здрава. Тя Лада 2001 година. Нива. Тя била здрава. Не, ударена. Ударена. Говоря ти с ремонта, че съм спестил 50%. Замката му смени фолиото. И Дамян ми направи фолиото, Аз сложих фолио, става много красиво. Супер. Не знам. Аз не съм компетентен. Аз съм живял в Германия и знам там хората как се грижат за колите си, изобщо за всичките си вещи. Ама реално плюса на колата оттам е тя дори да ти излезне примерно с 20% по-евтино. Ти по тази кола имаш амортизации, разходи, обслужване. И ти говоря обслужване, примерно масла и филтри. Говоря ти, примерно, че ти си щупи главата. Да. Примерно нещо е такова става с тази кола. И реално погледнато ти даваш пари за ремонти. И караше тази кола 2-3 години. Давал си пари за ремонти. В най-лошия случай ти дори да не изкараш пари от нея, след 2-3 години ти си 0 на 0, което е много трудно да се получи, ако си вземеш кола от Германия, от Швейцария, от България, откъдето и да било. Наистина просто е много трудно ти да си вземеш кола и да си 0 на 0 след 3 години каране. Поставено съм съгласен. Да. Аз ти давам пример. Имах Хикс петица преди 4 години. Това ми беше първата кола от Канада. Тая кола я купих за примерно 32 000 лева. Карал съм я една година почти. Накрая колата се счупи и я продадох с счупен мотор за 30 000 лева. И колата струваше 60 тогава. Тоест, аз съм я купил за 32, направил съм я, оправил съм я всичко и накрая съм я продал за 30. Реално, това няма как да се случи. Така прави с имплантите, като взима зъби, ги взима от Канада, от Америка, от търгове. Да, импланти. Не са. От Китай и от Турция ги взимам. Да. Да, от Китай и от Турция. Сега ще хода да ми направи моите зъби и ще разбера. Да. Ама ще разбереш след като ти ги направя. Да. Защото преди това ще ти кажа, че е най-доброто. Ама ще ми дадеш 50% по-ефтино, колкото на друго място. 50%. Да, ама той ще сайта слага някакви наши цени, надува ги, после ви кажете 50% за тебе, ти си кеф. Важно да помогнеш на приятел. Да. Не, важно сме готини хора, бе. Бате, кой ти ги гледа тези неща? Ще купиш нова кола. Да си купи по-нова кола. Той няма така. По-нова кола, тя неговата. Да заделя за следващата. Добре, май този разговор се изчерпа. С канадски изчерпа се, да. Не, значи то канадски и американски коли ясно. Въпрос е... Има един въпрос. Заеби го този разговор. Вие в коя държава в Европа бихте си представили, че може да живеете? В Италия. Гърция. И защо? Италия, Испания. Италия, аз само Италия. Да, може би Испания, да. Гърция. Защото те Италия и Испания си приличат. Да. Аз мога да и Гърция, между другото. И Гърция. Гърция не. Добре, не в Европа, айде да го направим в целия свят, за да е по-интересно. Целия свят. Някъде Южна Америка ще е. Това ми. Аз сещам къде. Бразилия. Колумбия. Венецуела. Това ми беше на език. Ако ще е някъде по-южно, то няма къде по-южно, но по-централно-южно, така според картата, може би ще е ЮАР. ЮАР, то всичко нагоре над ЮАР е да не живееш там. И той в ЮАР не е вечно. Кейптаун. Дядо ме е живял в Кейптаун. Кейптаун е... при мен е много... Добре, по-скоро мислили ли сте да се махнете от България? В смисъл, чувствате ли се окей тук? По принцип. Аз до днес се чувствах много добре. Аз съм живял 8 години в Германия, се върнах в България. Днеска една случка много ме ядоса. Пак ми харесва тук, така че за момента не се виждам на друго място. Не си мисля да се махна от България, напротив, мисля си, че тук възможността да си направя един разкошен живот е много голяма и много по-истинска, отколкото в други държави и да мога да си позволявам да си обикалям целия свят. Абсолютно. И да продължаваш да си живееш тук. Скоро ходих в Лондон преди месец и малко. Не бях ходил в Лондон в съзнателния ми живот. Преди това съм ходил 4-5 пъти.
Но този град съм го разгледал туристически. Този път отидах и го разгледах малко като бизнес, защото отидах и по работа, малко като удоволствие. Да, града е много хубав, там нещата са много напред. Нали, социалният живот е съвсем различно ниво. Всичко е на съвсем различно ниво. Но хората... Обаче, като се върнах оттам, единственото нещо, което ми тогава в главата е колко голям потенциал има България за правене на пари, за правене на... да строиш нещо, да градиш нали, бизнес, отношения, всичко тук. Просто сме... Това, че сме толкова назад, а имаме възможност да пътуваме и да виждаме, ни дава толкова голяма сила. Така е. Че просто трябва да си канализираш нали, мотивацията и енергията и да намериш нещо, което най-лесното, което го няма в България, да го направиш. Да, и затова повечето хора, които казват, че нищо не става в тази държава, просто нямат мотивация и енергия да направят каквото и да било. Да, и всеки гледа лесния път, защото просто в Западна Европа, в тези държави всичко е добре платено. На тях им е много по-лесно да отидат там, да правят просто нещо, с което ще изкарат добри пари. В следващия момент не си дадат сметка, че те са ни роби просто на една чужда икономика и реално погледнато... Ама чисто психологически, знаеш къде е това? Откъде? То може да се генерализира в едно много просто изречение и това е, че хората обичат на готово. Да, обичат на готово, определено обичат на готово. Всеки обича на готово. Това е абсолютен факт, но въпросът е, че ти на готово... Не съм съгласен, че всеки обича на готово. Не всеки този тип хора обичат на готово. Повечето хора обичат на готово. В смисъл, ти не осъзнаваш, че ти отиваш да ставаш роб, да миеш чини или там каквото и да правиш в вече една много добре организирана държавна структура, в която всичко е чисто подредено, има правила, закон, съдебна система, образование, гражданско общество, религия и всичко. Ти отиваш да си нещо от това цялото нещо съвкупност, нещо, някаква една малка милионна от това нещо, само защото там вече е подредено чисто готово и всичките неща, които казах. Okay. А това същото нещо, ако го преобразуваш в тук, в нашата прекрасна държава, ти можеш да си много повече от това нещо. Нали, може да не си чистач на чини или на ябълки или там каквото да е било, може да си някъде в много по-високо в иерархията, обаче теб не те топли това, че въпреки, че ти си по-високо в иерархията, съвкупността, целият механизъм, в който ти се намираш, не е нещо повече от това, което е в чужбина. Да, тоест тук не е чисто, не е подредено, няма това, няма онова и ти се чувстваш някакъв... Ама каква е причината тук да ги няма това, да не е чисто, не е подредено и така? Хората. Това паралела. В смисъл, хората, които мислят по този начин, са виновни за това, което е тук. Защото тези хора не си дават сметка, че ти за да ги имаш всичките тези неща, просто трябва да положиш усилия и трябва сам да се промениш. Да, ама ако положиш усилия да се промениш ти само ти ставаш добър. Според мен някъде там въпросът е, че ние имаме някакъв манталитет. Не ние, не само ние. Ама то всеки един, ако разсъждава като нас, те нещата ще се получат. Въпросът е, че повечето хора не разсъждават така. Така е. Да, повечето хора... Мисля, всеки един от нас тук е направил нещо сам и е постигнал нещо в живота си сам. Нали? Без да разчита на някакъв вид помощ. В смисъл, положили сме усилия, нали, ние сме получили някаква помощ, но реално погледнато по-голямата част от нещата сме ги постигнали сами. Добре. Защото сме амбициозни, работиме, гоним си целите. Повечето хора искат някой да им каже, ти взимаш 3000 заплата и правиш това, това и това и той разчита на това, че днес става 6 часа, приключва работа, прибира се вкъщи, ляга си, прави си каквото си прави, на другия ден става, прави абсолютно също нещо, това всеки ден. Всеки ден, едно и също. И той има една фалшива сигурност. Ма то не е лесен. Ама лесен вариант е, бе, човек, ама ти в един момент се обръщаш и животът ти е минал и ти не си направил абсолютно нищо. Ти си бил просто един роб на една икономика и нищо не си направил. Това всичко съм съгласен. Единството, което ме дразни отвътре, че в крайна сметка дори много успели хора, много по-успели от нас, които аз познавам, в края на деня те са егоисти и се интересуват само за собствения си задник. А за да може като общество и като строй ние да вървим напред, трябва поне 10% от нашата енергия и това, което правим, да отива обратно към строя и обществото, за да може да вървим, нали, за да се облагодетстваме всички. Факт, абсолютно. Аз каквото мога да направя в тази посока, го правя. Сигурен, това, че всеки един от нас прави. Абсолютно. В смисъл, Крис е свидетел на това нещо, че аз каквото мога да направя... Мисля, че предишен път си говорихме за това. Да, наистина просто всеки път съм гледал да влезна в положение, да помогна, с много пациенти съм го правил това нещо и винаги съм гледал по някакъв начин да допринасям. Аз не мога да допринеса за политическата обстановка в държавата, аз допринасям с това, което е реално и което мога да направя. Защото всеки човек на приказки е много силен. Аз мога да направя какво си, аз мога да направя, що си има. Всеки трябва да се концентрира на това, което реално може да направи. Не някакви приказки, всеки да се бие в гърдите да обяснява какво може да се случи и какво не може да се случи. Добре, как реално всеки човек да разбере
какво реално може да направиш, защото всеки си мисли, че може да прави всичко. Според мен не трябва даже да разбираш. Според мен трябва да... Просто да правиш нещо с това, с което се занимаваш. Около себе си. Абсолютно. Ама те всички се мислят, че около себе си означава всичко. Не, ти си... Ето, аз се занимавам с това, което се занимавам. Не, бе, Тони, не е така. Дамяне, аз не изказвам компетентно мнение относно политиката. Точно това повдигнах тази тема. Аз не изказвам компетентно мнение, точно аз знам, защото че в тази сфера и насока аз не мога да допринеса по никакъв начин. Нищо не мога да направя. Аз правя това, което мога. Мисля, т.е. ако мога на някой да го съпортна по някакъв начин, да му помогна с това, което занимавам, го правя. Можеш ли да съм го правил. Мога и съм те съпортвал. Дай ми 1000 лева. Ако ти получиш 1000 лева, пък това е най-тъпото нещо. Що? Защото така ти убиваш човека. Ако ми дадеш ти 1000 лева. И Крис, ако ти даде 1000 лева. И на теб ще бъде лесното. И ти няма да се напъш. Слушай, дайте ми по 1000 лева. И кой ще го прави? Аз ще го правя. Ще ги киширам. Ще цъка ротативки онлайн. Ще правим като миналия път, да говорихме. Точно преди да дойдете вие, с Зами това си говорихме. Наскоро аз един човек си говорихме за обстановката в България. Нали? И той ми каза нещо, което ми остана в главата. Той ми каза: Тони, аз на теб много ти се кефа, защото ти креитваш нещо. Това беше тази думата, която креитваш, създаваш нещо. Нали? Да, има някакъв... Не бе, креитваш е готино. Аз нямам проблем да изпълням чуждици. И аз нямам проблема, готино. Да. Креитваш се нещо. Нали, създаваш нещо. Всеки един от нас тук... създаваш? Създаваш някаква стойност. Нали, от която много хора, малко или много, бенефитват. Какво означава това? Strawberry. Sorry, Отиде в Лондон и виж какво се случва. Да, това е само за 5 дена фондо. Това е само за 5 дена фондо, смятай. 72 часа. Аз просто малко се мъча да го разбирам, защото не мога да... Половин думи ми избягаха вече. Почва ми избягаха думите. Как беше това на български? Да, верно, как беше това на български. And... Can I continue? Yes, bro. Yeah, sure, bro. Той човек ми каза: виж, ти създаваш нещо, ти усеща се по начина, по който работиш и говориш и правиш шата, че не на първо място си поставил финансовата част. Но и тя върви ръка за ръка, нали, когато го правиш правилно. И той каза: проблема на България е, че има 20% като тебе, които създават, и 80%, които рушат. И правим една крачка напред и 2 назад. И до днес аз някакси... Аз съм ти от рушащ. До днеска бях малко скептично настроен, но след днеска, аз няма да почваме тази тема, това, което се случи пред Народния театър, но според мен точно това е показано на... Това няма какво да го коментираме въобще. Но факт, че е така... Просто хората трябва да мислят малко повече за общността. Хората трябва да мислят малко за гражданското общество. Да. Защото в Германия, държава, в която аз съм живял 8 години, там социалната икономика е много силна, но тя не е силна за 10 години, 20 години, 30 години. Те са преживяли една война, нали, където са били както и виновници, така и много потърпевши. Те са преживяли 2 войни. Да, 2. Едната е била, нали, в последната, Втората световна война, направо ги е разрушила. Обаче, първата ги е разрушила. Обаче след това те са взели в ръце, нали, имало е чужда помощ, обаче тръгнали по един много прав път и към днешна дата, нали, те са... Добре, ти как се чувстваш в Германия 8 години? Мисля, абсолютно честно. Да се абстрахираме от това, че държавата е стабилна икономика, нали, всичко уредено, подредено и така нататък. Ти как се чувстваше? Първите 4 се чувствах ужасно. А след това? След това се чувствах, просто си бях... След това почнах ходих в тези шанопартията в Берлин и... Не пуснаха. Не се го пусна, защото е бил хетеро. Бях с костюм и риза, пък там хората на входа бяха без дрехи. Защото е бил обаче е важното хетеро, нали? Вече не е, това ли искаш да кажеш? То не искам да кажеш пред всички, ти гели си. Не съм. Не. Не, за твое съжаление. И след 4-та година как се чувстваше? Въпросът с Дан Кантони беше просто така, че да стигна до теб. Защото ти чакаш второ дете, обаче според мен това все още си е някакъв... Това е параван. Параван. Аз чакам второто дете от теб. Прекалихме. Така и как се чувстваш в вторите 4 години? В следващите 4 години си бях създал един мой балон и в този балон се чувствах много комфортно, защото аз разбрах, че никога няма там да успея да се асимилирам. Колкото и да искам, колкото и да се опитвам, може би не съм се опитвал достатъчно и просто реших да извлеча ползите от тамошния строй, тамошната система, високите заплати, доброто здравно осигуряване и всички социални условия, които бяха създадени от някой друг. И да се върнеш тук и да го приложиш тук.
То не беше планувано сякаш, че се върна, но така ме завъртя живота и така се случи. Някъде си е било там в тебе, че в един момент ще се върнеш, няма да остане. Тогава стигаме до заключението, че в Западна Европа държавите, колкото и да са уредени, колкото и всичко да е окей, нали, в крайна сметка има нещо, което не ни е окей на нас самите да живеем там. Нашето сърце е друго. Нашето сърце е друго. Аз затова казвам, че бих живял в Италия. Не си ли отговаряте сами на този въпрос? На кой въпрос? Това, което ти казах от Деве за случката, нали, че няма да почваме да говорим, обаче българин има един страхотен комплекс и той е такъв, че той иска много да се съпостави с западноевропейци. Ние винаги сравняваме нашите дефицити и нашите плюсове и минуси. Добре, с кого се поставим тогава? Секунда. С Запада. Така. Всички твърдим как Запада е много хубаво, как Запада, нали, всичко се плаща, бла-бла-бла. Но също така, всеки един нормален човек, който осъзнава какво е положението в Запада, осъзнава, че ако тук стане същото положение, за да е толкова чисто, толкова подредено и данъците да върват, всичко да е перфектно, той ще трябва да спазва правила. Аз съм готов да ги спазвам. Аз ги спазвам. Обаче 95% българите не са готови да спазват правила. Трябва. За това, защото ти ме питаш, що ние не ходим да стачкуваме, що ние не ни яд, че ни рекетират и така нататък, защото ние много добре знаем, че е много по-добре така за нас, отколкото сме като в Запада, където не можеш да правиш абсолютно нищо, защото всичко е подредено. Добре, повечето хора, масата от хора, нали, от тези 6 милиона българи, нали, не всички правят големи далавери. Тоест, те правят някакви дребни. И те ще трябва да се откажат да правят малките дребни далавери, които какво са? Да дадеш 20 лева на полицая, да дадеш някъде някакво малко подкупче или нещо такова. Нали, големите далавери ги правят едни хора, които ти ми казваш, че ние за да ги... Нас не е страх да ги спреме, да правят тези големи далавери, защото ние ще спрем да правим малките далавери. Тони, знаеш кога един държавен инструмент в политологията се твърди, че работи? Кога? Знаеш кога се твърди, че има общество и това общество е добре? Когато дадеш едно общество здравеопазване, що годе добро? Що годе добро? Не казвам добро. Или перфектно. Не говорим за Япония. Когато му дадеш социален статут, що годе добър? Що годе добър, пак казвам. И когато му дадеш възможността той да се води средна класа. Знаеш какво става с това общество, когато ги дадеш тези три елемента? То става много лесно за манипулиране. Добре, а в момента в нашето общество нито много три неща ги няма и пак сме лесно манипулирани. Никой не го манипулира в нашето общество. Никой не го интересува и това знаеш по какво се разбира? По процента на хората, които ходят да гласуват. Просто манипулират по друг начин. По процента, който ходят да гласуват. Никой не го ебе, с извинение. Манипулират по друг начин. По къв? И всеки един от нас, дайте го кажа, така работи тази бухалка, аз съм я изпитвал и съм я виждал, че нали, ти тръгнеш нещо да излезеш срещу някой и веднага има срещу теб 4-5 неща, които да те спрат. А защо си мислиш, че в чужбина не е така? И сигурно е така. Просто не си се сблъскал с тези работи в чужбина. Не ти се налага да стигаш до там, за да го разбереш това нещо. Ама там ти имаш някакъв избор. Докато тук в България не знам, не че няма. По-скоро искам да говоря негативно. Не искам да говоря негативно за държавата. Ще ти дам пример с големи държави. Нации. Америка 150 милиона. Русия 120 милиона. Почти цялата Латинска Америка. Всичките африкански държави. Целият Близък изток. Южна Корея. Япония. Азия цялата. Какво има в тези общества? Много богати хора. И в България има богати хора. Точно така. Следя мисълта. Много богати хора. Много по-малък процент средна класа хора. Защото в България се говори, че няма средна класа хора, обаче тук има много... Няма средна класа. Има много сега средна започва класа. да има някаква класа и то само в София. Има много средна България класа в е България. София. Има много средна класа в София. В България. Не съм съгласен. Значи най-висшата цел на политологията и на управляващите и на механизма на тъй наречената матрица е само единствено да убие електората на средната класа. Защото средната класа са хората, които взимат решенията и хората, които управляват. Да. Точно така. Тоест направи всички бедни, богатите са на твоя страна, защото ти им даваш да са по-богати и уреждаш им да са по-богати, те са с теб. Hunger Games. Точно така. В момента в България нещата отиват на там, че ние искаме да станем западноевропейци,
за да можем да си убием средната класа, да слушаме, който и да слушаме, не искам да влизам в политиката, дали ще е Атлантически океан, Тихо Едикъв си океан и така нататък. Но за мен, лично моето мнение, който иска да ме съди, е, че ние сме една от много малкото държави на планетата, които успяват да живеят много по-добре от всички други. Независимо, че по-голяма част от обществото са и някакви хора, които, както си говорихме, нямат цел, мисия, не изпитват гражданска длъжност и смятам, че ние четиримата не можем да съпоставим как живее голямата част от обществото. Ама ние не сме и длъжни, брат, разбираш ли? Да, ама нали говорим за общото благо. Виж, аз не съм филантроп. Добре. Аз не искам да помагам на всички. Мен не ме интересуват всички. Аз съм от тези хора, които ако ти имаш акъл, амбиции, надъхан си, ще ставаш рано, ще тренираш, ако искаш, ще ходиш, ще работиш като тебе по 20 часа, като Жоро по 20 часа, като Крис по 20 часа, като нея по 20 часа и ще правиш нещо. Какво ме интересува някакъв тапанар, който 40 години нищо не е правил си живота си и аз ще ходя да дигам стачка за него, защото моята държава има 1,5 милиона като него. Знаеш кое е тъжното в България? Тъжното е по принцип, че има хора, които наистина си отдали живота на някаква професия, примерно учителите. И те са хора, които наистина работят, полагат усилия и в следващия момент никой не го оценява това нещо. И то човек, колкото и да иска да направи нещо, ти, брато, си Леля Цеца, учителка по български и да, това на 60 години няма това да... Те хора са движили обществото. Това е така. И няма да се развиеш в друга посока. Ти нямаш избор. Ти просто нямаш избор. Обществото те мачка, дава ти една смешна заплата, работиш, учениците се подиграват с тебе, нямат никакво уважение към тебе, съответно родителите въобще не ги е без смисъл. Тях не ги е бе, какво се случва в училище. Те му казват, няма проблем, ти си най-готиня, ти си най-сладкия. Чакай, да, не изпадай в по-тежки подобности. Това е прав си. Аз всичките тук сме на твоето мнение. Но пак се връщаме до едно нещо, което е много един малък минимализъм в характера на този човек, за който говориш ти. Това е един герой, учител или учителката, за който ти говориш, независимо дали е пожарникар, полицай, учителка, професор в БАН или където да е човек. Преди всички тези неща, които каза, идва момента, в който тези хора имат гражданско общо съзнание. В смисъл, те имат гражданско съзнание. Тази учителка, аз ти гарантирам, че нея не и пука какво се случва с пожарникара, или какво се случва с Тони, или какво се случва с мене. Не и пука, да. Знаеш, защо не и пука? Защото и на нас не ни пука за нея. Не. Защото тя има толкова много проблеми на главата, че тя няма време кога да мисли какво се случва с Тони, какво се случва с полицая, какво се случва с пожарникара. Тя има 20 деца, тя се интересува за тези 20 деца, това е достатъчно силно. Да. Ако всеки един от нас се интересуваше за 20 други човека в живота му, истински. Ще да е по-различно. Добре, аз имам, ти имаш 20 човека персонал, аз имам 20 човека персонал. Мене ме интересува за тях. И аз не мога да мисля за някой друг. Това лош човек ли? Не, даже ще поздравяваме. Ето, стискам ти ръката. И трябва да има повече такива хора, защото и ти си такъв човек. Ти искаш да докараш на твоите хора повече работа, за да получават по-добри заплати, искаш да ги мотивираш, така и така. Като ти им дадеш на тях тази възможност, ти не можеш да си сигурен, но се надяваш и те да го дадат предататък. Те ще изхранят семейство, дете, нали така, жена и така. Просто повечето хора трябва да мислят така. А повечето хора, за съжаление, не мислят така. Те мислят, дай да си оправя моя задник. Па другите се оправят. Моя персонал да страда, да не им плащам осигуровки, да им плащам някакви смешни заплати, въпреки че аз имам, примерно, нали, повече пари, отколкото ми трябват. Това осигуровките е страшно тъпота, не го казвай. Що не го казвам? Това съм против високите осигуровки. Аз пък съм за, аз съм живял, пак казвам тук. Добре, ти казваш, ето, ти преди малко каза, искаме да станем западноевропейци. Аз не искам да ставам западно. Добре, какъв искаш да станем? Къвто съм си, такъв искам да съм. Такъв иска да си остане. Ама аз казвам, ние искаме да ставаме. Добре, не смяташ ли, че във всяка една ситуация, примерно аз в моята индустрия съм най-добър в България, обаче не съм най-добър в света. Искам да стана като в света най-добър. И това ме мотивира. Жоро има една... Ама това, брато, чакай. Настъпи ме. Какво общо имат скапаните осигуровки, които държавата ще ви ги вземе, за да станеш най-добрия в света? Или по-скоро интеншънът ти към това, което правиш? Защото държавата, ако ти си плащаш за страховките, осигуровките, и държавата се управлява правилно, тези пари ще влязат обратно и пак ще стигнат до тебе. Как? Здравеопазване, училища. Бате, здравните осигуровки са 28 лева на месец. Ами няма бъдат 28, ще бъдат 328 лева. Защо? За да има по-добро здравеопазване. За да има пари в държавата. Ти ходи ли си Пирогов спешното? Да. Аз наскоро ходих. Аз направо бях в шок. Това е най-модерната... Не знам дали е най-модерната, каква болница точно е в България. Единственото успешно, което работи в столицата ни вечерта.
Това е ужасно. Чакай сега, изпадаме, изкачаме. Сега, да разграничим малко нещата. Вие бъркате държавния инструмент с гражданското общество, с начина на мислене на хората и с това, какво хората биха дали за своите съседи и приятели. Държавата няма общо с народа. Проблема е, че народа е държавата, но няма общо. Ние дори да започнем да плащаме по-високи осигуровки, да се случват всичките тези неща, знаеш, кое е единственото нещо, което ще последва от тези работи? Че просто ще се краде повече. Да, това казвам. Аз съм реално съгласен няма да стане нищо по-различно. То няма, на този етап няма да се Само да кажа нещо пак и ви оставам. Ще се граде повече, ако ние не се променим. Да, точно. Аз искам да стигна само до това, че е важно ние какво правим. Но за да стигнем до там да плащаме по-високи осигуровки. Да помагаме на отчитуките, да излизаме на стачки, както те излизат за нас или не излизаме за тях. Искам да кажеш, извинявай, че те прекъсвам. Бяхме в Румъния. Какво се случи в Румъния и в момента Румъния къде е? Със смисъл там обществото е задружно, направиха нещо. Само да кажа нещо друго. Онзи ден гледах един професор точно на тази тема, си говориха в един блог. Това, което се говори за Румъния, не е баш така. То не е баш така, но реално ние видяхме какво се случва там. Чакай, ние видяхте хубава инфраструктура, видяхте пътища. Да, чакай само да обясна. Не само пътища, като цяло. Румънците се отвориха, че най-важното нещо за една държава е маркетинга. Не забравяй се пак, че те са 20 няколко милиона. Ние сме 5. Не са 20 няколко милиона. Колко са? Не знам, се към 14. Не знам, провери, интересно ми е. 14-18, нещо такова ми се върта. Гърците правят добър маркетинг. 19 милиона 23-та година. Румънците се отвориха, че едно от най-добрите неща за една държава е маркетинг. Според техния маркетинг, нали, високи средните заплати са еди колко си, високите, ниските еди какво си, обаче никъде не се говори на тях какви са им удръжките за здравни, за допълнително осигуряване и така нататък. И като теглиш чертата след всичките удръжки на тези хора, за които се говори, че те са толкова гръмнали напред в материала, и излиза, че те са малко над нас. Единственото и най-готиното нещо за нас българите е, че те наистина имат скандална инфраструктура. И това се дължи само единствено на нашия на какво? На това уважение между хората, за което говориме. Защото аз, ако съм бай Колю с булдозера, където трябва да асфалтирам между селския път, мене ще ме е срам с моята бригада от 15 души да не го правя перфектно, защото ще ме говорят в другото село. Сеща се. Те постигнаха това гражданско общество, където помежду си те не са го постигнали. Те го имаха преди, защото за да успеят, за да свалят, точно за това го казаха. Ама това не е промяна, Жоро. Те свалиха Челшеско задружно. Ние не сме свалили бай Тошо или някой задружно, разбираш? Аз това исках да кажа. Те имат гражданското общество. Те се уважават един друг между селски, между градски, искат да имат добро име, всеки за себе си и така нататък. Да кажа, че са дръпнали напред, просто защото наистина хората помежду имат уважение, мислят по различен начин. Аз това ти обяснявам. Психологически хората са окей, но на държавния апарат не са толкова напред, колкото ти си мислиш. И аз мисля, че не са напред. То не говоря за държавния апарат, говоря чисто като усещане между хората, че те... Ако е така, аз съм съгласен да стигнем до румънците. На това отношение. Или до сърбите дори, защото и в Сърбия е... Сърбите са друг жетон, защото те са много близки с руснаците, китайците са много партия, те са единствените в Европа, които не са в Европейски съюз, това им дава едно специално самочувствие. Те след първата Балканска война и втората са много силни. Та тъпа кралица, където умря, където всички реваха тук в България, им оправила половината история. Руският цар им оправил историята, ние сме им взели половина Сърбия, те им върнаха. В смисъл там е друго самочувствието, разбираш? По друг начин имаме цялата история. Ние сме мачкани 500 години. Те са националисти. Те са националисти точно заради това, че имат помощ от всичките най-големи държави в цял свят и нации и са единствените в Европа, които си направиха всички магистрали без европейски фондове. Магистрали фондове си направили. Какви са хубави магистралите? Магистралите са им топ. Сега пътувах до Италия. И ти казвам, че магистралите са им топ. И всичките магистрали са направени от китайци. Знаеш ли колко е скъпо да правиш магистрали? Много. Много. Значи по принцип се води, че основоположника на магистралите е Хитлер. Така се води. Първи автобан от Мюнхен до Берлин. Но не е така. Реално преди Хитлер да дойде на власт, както се казва, преди да основе партията, примерно 10 години преди това, държавният инструмент на Германия е имал големите проекти, защото те са вярвали наистина и то е така в цял свят, че когато построиш магистрала, това ще ускори икономиката в пъти, ще може да транспорта да се ускори и така ще може да си развие цяла държава. Обаче, понеже те удрят Първата световна война, те падат и получават репарации от Англия, от Франция, от всички и те ги карат да изплащат всичко
хитър и се набива зверски комплекс за това нещо и казва, аз ще създам партия, ще вкара Втората световна война. И когато той става на власт, той почва от цяла държава да краде и да събира пари и да прави и казва, аз съм измислил магистралите, аз съм измислил това и така нататък. Добре, той не е крал, взимал си е, но искам да ти кажа, че се води, че е той, но не е той. Но става въпрос, че ето виж, всяка една държава с магистрали е една успешна. Коя е първата държава на цялата планета с магистрали? Германия. Коя е една от най-спешните икономики в света? Германия. Така е. Но ще има свързаност с инфраструктура. Бат, аз съм стар историк, бе. Съгласен съм. В немската история, колкото и лоши неща са се случили, толкова и хубави неща са се случили. Не, да. Ако теглим чертата... Не мога ти взем думата, бе. Не мога ти взем думата на тебе. Кажи нещо, тя е. Доспа му се 10 часа. Нямам абсолютно какво да кажа по тези теми. Някаква друга тема, като нямаш по тези теми какво да кажеш. Ние се изчерпахме и по тая, давай. Разбрахме се, че няма да оправим българския народ, за съжаление. Искаме се за съжаление, българския народ трябва да се оправи сам. Ме ми се иска някакви млади хора да така съберат и да... Знаеш кое е най-тъжното, Тони? Знаеш кое е най-тъжното? Най-тъжното е, че младите хора, като ги гледам, просто не ми изглежда като да стане по-добре. Защото сме се предали. Да, просто не ми изглежда като да стане по-добре. Дойдоха някакви нови лица, но те са свързани с стари лица. Да, абсолютно. Това е винаги. То няма промяна. Идва дялото си, тръгва и да внука. Може би трябва да минат наистина. Аз това от време, отскоро си го мисля, може би трябва да мине още време. Виж, аз... Силно се надявам, че се оправят нещата, ако мине още време, ама... Аз имам на предложение, обаче, ако го кажа Дамян Хич, няма да му хареса. Да. Какво е предложението си? Не знам дали вие вярвате в Европейски съюз и какво ви е мнението за Европейски съюз. Но на мен европейски, примерно аз сравнявам Америка, нали, Съединените американски щати. Това са 50 щата, които са много различни. 51. Които са много различни, обаче са обединени в една рамка. И според мен бъдещето на Европейски съюз и нашето бъдеще да бъде най-благоприятно за всички, е точно това да стане. Да станем една голяма европейска държава с отделни щатове, щати и нали... И да сме си заедно. Но за съжаление тук никога няма това да се случи и то основно заради Балканите. 51 щата, защото Европейския съюз реално... Нали... Искаш да ти кажа сега нещо, което много ще ти хареса на теб, но това е възможно най-голямата грешка. Знаеш каква е тайната мисия на Брюксел за следващите 10-15 години в Европа? Каква е тайната? Да станем европейски щати. Да. Супер. Само че, кой ще ги управлява? Всички. Няма как. Ще се избира как се избира в Америка. Абе, лошо ли ти е? Как ще ги управлява всички? Французи, италианци, германци, поляци, чехи. Кой ще ги управлява? Ще ги управлява кой? Един парламент, който е избран от всички. Ама трябва да има водещ, глава трябва да има. 4 години може да е италианец, 6 години след това... Да, ама значи кой ще бие? Държавата с най-много хора. Има така логика. Да, но то ще отнеме някакъв момент, докато това нещо заработи. Няма да стане от първия път. Тони, това е матрицата, брат. Може да е матрицата, това е матрицата, брат. И България ще бъде един от щатите в Америка, където са в Централна Северна Америка и ще сме от тея, дето... Ние сме дивия запад. Правят секс с братовчеите си. По принцип. Това ще. На финала това ще стане. Искаш емо смицали, яла тука. Яла ще ти кажа. Ти кажа какво става. Не, това не е добре. Това абсолютно не е така. Не си го мечтай, не е добре това. По-скоро, ако говорим за някакви съюзи, по-скоро трябва да гледаме наистина за посока някакъв друг съюз, който е сформиран, но не европейския. Север-изток. БРИКС, примерно. То е чисто... Това е много измислено нещо. Наскоро много четах и слушах. Кое е измислено? За БРИКС. Ти знаеш ли кои са чинове на БРИКС? Знаеш ли Бразилия колко военни тритите имат с Америка? Който е най-големия враг на БРИКС. 323 военни договори има Бразилия с Америка. Само ти обясня, че това е нещо като СИФ, ако не знам дали знаеш какво е СИФ, Съюз за икономическа взаимопомощ. Както Европейски съюз има основната идеология на Европейски съюз да си помагат икономически, БРИКС е същото нещо. Да си помагат икономически. То няма такъв няма съюз. общо военни действия и така нататък. Това е аз да си... Ама това ти показва, че тази държава, че един от основните членове на БРИКС има тясно свързани отношения с големия враг на БРИКС. Също означава и за Индия. Също Индия и Америка правят много бизнес. Не можеш да си представиш колко много бизнес правят.
Те Китай и Америка правиха много бизнес, но всичко приключи. Индия и Китай се мразят. И как така искаш? Това е невъзможно. И на БРИКС накрая какво има? Има един кон. И това е Китай. Китай ще може ли да издържа този съюз толкова много? Сега Саудитска Арабия преговаряли с БРИКС. Тя Саудитска Арабия, нали знаеш, що преговаря с БРИКС, защото иска да си извлече по-добри условия от американците. За мен БРИКС е пълен фарс. Моля ти се, ще го изрежа това, Крис. Не си го казал. Защото не си прав. Челси някой конспиратор тук в Княжево, къде е седнал. Не, ти си чел конспиратор. Плащат му някакви от списания, някакъв трол седи в текста 120 какарели, абате и пише в някакъв форум, ате. Такъв и си треска чеки на Dota 2, брат. И ти си чел, че БРИКС е измислено. Само да ти кажа, че БРИКС в момента почти се разбраха 25-та година да защитат абсолютно цялата и те първо искат да направят своя собствена валута. Пред това слушаме от 2014. Така, БРИКС е 2014-та. Последната една година влязоха 10 държави. Кои? Не мога да ти изредят всичките. Бразилия, Саудитска Арабия и там Индия и така. Саудитска Арабия не е влязла. Значи Бразилия, Русия, Индия, Китай, коя пет? Това са основатели. Южна Африка. ЮАР, да. И още 10 държави има. Има Египет, има и още така нататък. Те влизат всеки ден. ЮАР икономически знаеш ли колко е зле в момента? Колко? Те са, България, може би в момента сме пъти по-добре. Добре, а България колко е зле в Европейския съюз? Уж сме на последно място. По-скоро България аргументири се. Ама това е съюз от няколко десетки държави, а онова е съюз от 5 държави. Добре, чакай сега да ти обясня. Няколко десетки държави. И ще ти кажа, че Китай ни бие цяла Европа по икономика. Бие ни. Тогава какво коментираме Европа, брат? Русия, Китай и Индия са едни от трите държави. Ти ми обясняваш, че Европейски съюз са много здрави. Китай казва утре fuck you Европа и абсолютно всички сме фалирали, включително и ти. И аз. Нямаме кружки, нямаме лампи, нямаме прибори, нямаме салфетки, нямаме столове, нямаме маси, нямаме чаши, нямаме гло, нямаме айкос. Всичко изчезва, брат. Това е Китай. Ама нали се и те са на другата страна. Кой ти плаща, бе? Чел някой княжески камък и вика, това е фарс за мене, няма какво да стане. Трябва да ти кажа, че моите тролове, защото са западни, те не пушат карелия, те пушат парамен Силвър. Твоите тролове, ама точно твоите тролове. Ти ако гледаш някой западноевропеец, трол, немец, къде е на MDMA бате от Берлин, от партито на Автър, не спал и... Аз не мога да защита нито единия строй, нито другия строй. И двата строя си имат предимствено недостатъци. Знаеш какъв е проблема? Че всичко ново, което вече сега излиза, хората не го приемат, просто защото Европейски съюз е на 50 години, Русия на еди колко, това Америка на еди колко си, вече като излезе нещо ново, това е глупост, то вече всичко е уточнено. В следващия момент, какво ни е дал Европейски съюз от 2007 година до сега? Ами по принцип, сега, това е малко пипкава тема, някой казва, че съм много напред. Има някои доклада, които казват, че все още не може да си изплати, то не може да ни си изплати нещата, които сме платили. Разбираш? Да. Аз не съм толкова политкоректен, че да ти кажа. Да, но мисълта ми е реално тези неща, които са случили от 2007 година до сега, дали са благодарение на Европейския съюз, или те така или не ще се случат? Аз мятам, че така или не ще се случат, макар че много неща са ни донесли Европейски съюз, защото ние отворихме много пазари чрез Европейски съюз. Но нали, тук всяка година излизат и казват, ние сме първата държава в Европейски съюз, която е нагоре по еди какъв си отрасъл. Ами пич, ние сме 130 години назад от всички и 5% да сме нагоре, ние пак сме преди всички. В смисъл, но българина вика, ето, ние гърмиме. Благодарение на Франция, Америка и еди какво си. Българина не го вика това. По телевизията го казват. Да го казват телевизията, българина не го казва това. Значи за мен истината е, че колкото по-добре е развита една държава, толкова повече в матриците, толкова повече ти ставаш никой и ти си никакъв и нямаш никакъв живот. Ако за тебе е живот да изкараме до пенсия, да взимаш 10 000 евро заплата и да можеш да си позволяваш 30 дни отпуска... За мен това не е живота, но за повечето хора това е живота и аз искам на повечето хора да се чувстват добре. Ма боли ме кура за повечето хора, какво става, бе? Просто тематиката е за обществото в момента. Не няма общество, не ме интересува обществото. За нашия гъс и четиримата си правим всичко. Аз съм длъжен да дам на обществото следното нещо. Да не преча на никой с нещата, които правя. Да не си изхвърлям букулка в обществените места. И да помагам на възможно най-много хора, което включва близки, приятели, семейство и на обкръжението на тия мои хора. До там са моите отговорности за обществото.
Не ме интересува Петко, Мария, Колю, Иван и Петкан, дали са учили, дали знаят английски, дали знаят как се пише, не знам, дали си фърят цигарите или не. Ако аз мога да помогна на всичките тези неща, които изредих, аз съм до там, брат. Не ме интересува нищо друго. Това си ти. Аз не съм филантроп, пак ти казвам. Аз не искам да помогна на цялата земя. Добре. Евентуално, ако съм Илон Мъск, добре, ето, нали, всички сме фенове на Илон Мъск, аз не съм, до някаква степен съм, но някаква не. Защо човек, който е най-богатия на земята, има някакви умопомрачителни милиарди и супер много власт, не си раздава парите и не помага? Това е тотален нонсенс за мен. Ами има логика в неговите действия. Значи той е разбрал, че може би не си заслужава да си дава парите на някакви тапанари, лумпени, защото няма смисъл да си ги дава парите. Сещаш ли се? Не съм с неговото състояние. Един от най-умните хора на земята, щом не го прави, значи има логика. Иначе ми дошли тук те от Княжево, от Бояна и от Симеоново, държанките на милионерите. Аз съм благотворително, ще правя, рокличката си подаря, дайте да направим в залата благотворително. Здравейте, момичета, аз ще си подаря обувките, вие си подарете вашите обувки, нека да помогнем на бедните, обаче сега какво си направя в този живот? Добре, дайте да ядеме. Да, защото почнахме политики, работи, аз съм джапнал 3 уиските и ще стане скандал. Да. Ай, вие не мога ми се аргументирате много, аз съм се начел. Ама не ти ни даваш възможност. Еми ти бате гледаш някакви княжески тролове и тук ми влизаш в... Добре, само един последен въпрос. Не. Не. Кажи за БРИКС, моля те. Не е политически въпрос. Не е политически. Каква е... В смисъл, как го виждаш там нещата да се случат? Да приемат една обща валута. Така. И колко процента от света ще търгува с тази валута? Хората в БРИКС. Хората в БРИКС. Това колко процента от световната икономика е? Само Китай като е там е достатъчно, да. Абе, брат. Кой ти плаща? Колко хора сме в Европа, знаеш? Колко хора сме в Европа? Да, 150 милиона. Как сме 150 милиона глупости? 200 милиона, 300. Към 800 милиона сме в Европа. Добре, 100 милиона. Колко са в Китай? 1 милиард и 100. В Индия колко В са? Индия са милиард и 3 месечи. Не, да, индийците биха малко. Добре, Индия и Китай са 3 милиарда горе-долу. Добре, да, ама икономиките. Какво икономиките? Броя на хора не прави колко са, нали... Ето Индия и Китай, двете държави. Брат, ти знаеш, че половината автомобилни компании са на тата, на индийците. Добре, бе, Зами, кажи ми... икономики? Кажи ми, икономически, приема се някаква обща валута на БРИКС. Да. Те държави почват да търгуват помежду си. Да, ма ти разбираш и икономиката. Долара и западната икономика. Долар е чао, брат. Ще бъде потърпевше. Да, долар е чао, по принцип, не знам дали знаеш. Единственото нещо, което държи долара в момента активен, е това, че абсолютно на всяка една държава, на цял свят, включително на Русия, на Китай, на всяка една държава, външният дълг е в долар. Не знам дали разбираш какво означава това. И това са го направили американците преди войната. Така са го направили. Китайците дължат. Когато Чърчил е казал, махаме златния резерв, от тук нататък няма смисъл да защитаваме валутата си в злато. Почваме да печатаме напоразия, оттам идва свръхинфлация, Америка почва да закъсва и те казват какво да направим, ще си използваме държавния репарат, ще накараме абсолютно всички да си плащат държавния дълг, защото, както примерно, ето, дам ти пример, за да разбереш какво означава външен дълг. Украйна влиза във война, ети танкове, ети бойни глави, ети оръжия, обаче ще ги оправиш парите, дължиш ни 150 милиарда, ще ги оправиш във времето. Ти си купуваш държава. Купувам си Нигерия, купувам си Китай. Примерно ти казвам. Нито аз сме достатъчно еродирани на тази тематика, да се обясняваме, така че нека прекратим темата. Вече не си говори вече. И не, защото аз... Аз искам да ти обясна, защото ти не разбираш. Ама всички тези неща ги знам и ги чета. И ги разбирам. От Княжево ли? Не. Моя от горна баня. Ама ти бъркаш нещо. В Европейски съюз ти можеш да търгуваш с други държави с улеснени статути на търговия. Примерно, ако ние сме зърнопроизводители и китайците правят примерно металургия и те казват, пичове, на вас ви трябва металургия за магистралите, ама на нас не трябва зърно. Дайте да си направим някакви брутални разбирателства помежду си, да правим лъж-вериш. Това означава Европейски съюз и БРИКС, освен на единната валута. Плюс това, държавата, ако ние влезем в БРИКС, държавата казва, от тук нататък ние задължаваме абсолютно всички бизнеси, които произвеждат това и това, първата страна, на която да предлагат своята продукция, да са членовете на БРИКС. Както и други държави карат за нас. Аре сменим темата, че на Крис му е скучно.
Искате ли да сменим темата? Давайте, Защото забихме на едно нещо да го говорим вече 15 минути. 1 час. Да, един час верно говорим на една тема. Дайте да дадем думата на Крис, Айде, защото не е Кристияне, неудобно. Айде, моля ти се, дай нещо свежо кажи, не за Брикс. Ако може, или за някой от Княжево. Просто нещо кажи. Кажи за белите обувки, т.е. за черните обувки с бели чорапи. Какво ти е мнението? Или за сандала с чорап? Кажи нещо за сандала с чорап. Какво ти е мнението за сандала с чорап? И одобряваш ли носенето на тея българските класическите белите плетени обувчици? Не знам дали се сещаш. Не знам терлици ли се. Едно време на лозито да носих. Да, с чорап, примерно. Какъв е смисъл да имаш перфорирана обувка и да ти диша крака и да обуеш чорап? Кажи ми, моля те. Какъв е смисъл от това нещо? Аз смисъл не виждам. Смисъл не виждаш, нали? Или сандала с чорап. Това е логиката. Освен да не си изрязал ногтите, аз друго не знам. Какво мога да е? Не кажи защо ти носиш черни обувки с бели чорапи. В момента черни обувки с бели чорапи. Не сега, Не, знаеш, виж, гледай кои чорапи е сложил, официалните. Официалният чорап е дал, от скъпия чорап е сложил. Так, какво ти е мнението? За сандала с чорап ли? И още една тема, само да мога така да ми отговориш съвкупно на всичките. Какво смяташ за носенето на потник под тениска? Не го разбирам, не разбирам Това хората, ми които кажи. го носят това нещо. Това е ти да стине кръст. А? Да ти да И стине да не кръст. стине кръста, ама това... Или да Аз мога да носиш лично- тениската и на другия ден. Има ли О, това приятел, как се който го прави това нещо? Ама то подмишника ти е пак. Да. Аз бих се чувствал изключително некомфортно, не знам за тебе. Ако носиш потник под тениската. Да. Аз затова спрях вече. От няколко дена вече не нося. Няколко дена спрях да нося потник под тениска. Между тази в момента носи свичер и отдолу тениска. И под нея Това е потник. нормално. Не смятам за нормално да носиш свичер без... Добре, айде кажи някоя тематика. Добре, кажи някой вид сайт. Не знам ви вече. Аз съм много ограничен, както видях хората. Не е вярно това. Това не е вярно. Ние не сме на това мнение. Вие не сте, ама хората са. Аз мятам, че ограничените хора са тези, които си цъкат на телефона, докато сме се събрали да правим нещо. И носят тениска. И носят тениска, на която пише Big Dicks Back in Town. и е розова на цвят. Да. Давайте девятката, Айде, девятка. Аре, давай девятката. Дай си спушим цигарките поне, може ли? Айде. Си спушиш, да не ти кам кое. Аре, вади го, бе. Ама чакай малко. Малко Аре, водичка да си подготвим. Ето, Имаме ли? И аз... Добре, бе, Чави, вземи чакай, някой да я да разлей. Чакай, се разберем нещо сега. Всички го правим едновременно. Едновременно каме си на здраве И с гледаш лъжичките. към камерата. Дай, удряме. А искате ли това да го... Ама аз искам нормална водичка. Да, бе, да. А искате ли това да го сложиме, да го изрежеме, да го сложиме най-в началото? Маче толкова достатъчно ли? Не, дай още. Ти Стига, ухли бе. си, бе. Чакай, дай да го Престани, направя. бе. Мале ужас. Леле, много е, бе, човек. Това е изключително много, бе. Не, това Добре, наистина е добре. много. Ето Добре, тук. чакай, аре. Тук правим малко Лошо реклама ми е. на Hot Farm Не, не, и на езика. Славена, че ни какво на езика, то не- да. да. Нещо съвсем различно. Аз само да ви кажа какво ще се случи. След това количество хрането изядохме. И това люто сега, че го вкараме най-много да... Най-много повърнем. Няма повърни. Да. И Дамян как гледа, дали ще си сложиш колко него. Ти сложи много малко. Я да видя колко, я да видя ти колко На си сложил. тениската това. Не, Дамян искам да видя колко си сложил. Също, бе. Е, повече, бе. Дай да сложи малко. Вземи си. Мале, ме ми стана жега още от сега. Ще капне, дръж си го. Ай, Я вида, бе. Абе, ей. ай. Какво е, бе? Аре, на здраве. Това е някаква борба за хладнокръвност. Тони, къде отиде, бе, брат? Я бе, то. Мале, погледни го, погледни. Нищо той не е. Не Ама аз знам с изядох- водата дали ще стане по-добре. Аз изядох много шестица, не ми е толкова това. Само много плюнка ми става в устата. Защото си колко червени очите. Добре ли си?
Да, бе, ма. Айде, честито all time high. 77к. Да ударим по шена. Крис, дай малко салфет. Не знам. Аз си го представях. Представях си го много по-зле, момчета. Трябваше да го задържиш в устата малко. Да, сега трябваше целия, ама не целия, боли ме. Да. Не е баш така, как си го представях. Аз мисля, че тук няма да дишам. Това е много по-яко. Ма не е толкова люто. Мисля, че няма смисъл повече да гледате тази тъпотия, приятели. Това, което можем да кажем, може би сте го разбрали, че можем да се чувстваме много добре, където и да се намираме по света, стига да сме пичове. И не забравяйте, че е много важно да опитам се да структурирам хубаво изречението. Това, което може да направите за всички, за да сте много добри за обществото и за себе си, е да първо да обичате себе си, да гледате себе си, да помагате на себе си. След това нещата, които правите, да не са в ущърб на никой. Умишлено, разбира се. Да гледате, да помагате на близките, на приятелите си, на обществото, в което се намирате, малкото социално общество. И това е напълно достатъчно за едно по-добро бъдеще, независимо дали сме в България или някъде другаде. Искам само да добавя, че колкото е важно това, аз имам един призив да гледате да правите. Само да не ни почни от начало. Имам и още един призив, че колкото е хубаво да правим тези неща, които Дамян каза, толкова е хубаво да се пробваме да бъдем добри към хората, които не познаваме, защото понякога една усмивка, едно благодаря, може да оправи деня на човека срещу вас, който вие не познавате, и това да е най-хубавия му момент от деня, да го накарате да се почувства оценен, уважаван и по-добре. И не яще люто.